Добро утро! Хора от цялата страна са измамени, оказва се, от търговец на матраци и възглавници. Рекламираните като лечебни продукти са продавани предимно на възрастни хора на стойност около 100 лева. След поръчките обаче търговецът изчезвал безследно. Какъв точно е механизма на измамата, разказва Георги Георгиев в рубриката «На твоя страна». Добро утро от мен. Сигналите от измамени потребители са десетки. Покупките се извършвали след презентирането на матраци, възглавници и завивки в конферентните зали на санаториуми, като тази, в която се намирам в момента. А основните жертви са възрастни хора. След като плащали стотици левове за матраците и възглавниците, обаче оставали с празни ръце. Как работи схемата? Гледайте. В началото на декември Цецка Карабаджакова е на почивка в санаториума в Сапарева баня. Още в първите дни на почиващите в хотела е предложено да присъстват на презентация на лечебни матраци. Търговецът се представя за Кирил Николов. Това момче беше много настоятелно да отидеме, чакани на вратата, давани там някакви брошурки. На презентацията в столовата присъстват почти всички пациенти на санаториума. Пред тях търговецът представя уникалните свойства на продуктите. Пълно хора. Той ни черпи вафли, кафе. Просто омайващо говореше, че всички болести ще минат с този матрак. Ама такъв богат речник по измама има, че ни омая. Цените на лечебните продукти започвали от 700 лева, но при условие, че се закупят веднага. Иначе цената била двойна. Имало и опция да платят капаро от 300-400 лева, а след подписването на договор да доплатят и останалите. И му дадах 700 евро с уговорка в 30 работни дни да ни ги достави. Матраците и възглавниците трябвало да пристигнат преди повече от 2 месеца. Доставки обаче няма. Нищо. Ниво пълни стон. Той изобщо не отговаря на телефона. Така разбира, че е измамена. Потърпевши се оказват и останалите почиващи в санаториума, платили за масажиращите матраци. Той разполага с пари за сметка на неинвалидните хора. Сред измамените на същата презентация е и тази жена. След преживяното предпочита да остане анонимна. Нямах в мене всичките пари, давахме му 400 лева. И след няколко дни ми се обажда по телефона някакъв мъж и ми казва: Кирил Николов ме праща при вас, ми дадете още 560 лева. След може би десетина още дни, кой се обажда, че кара матрака. Беше така сгънат с вид, с някакъв скъсан найлон. Подава ми 2 парцеливи възглавници и аз му казвам: бе, това не са ортопедичните възглавници, които беха по 89 лева една. Мина петък и не само тоя петък, а много петък. И аз почвам да му звъна. Не, нямам достъп до неговия телефон. Търсим и ние Кирил Николов на адреса, на който е регистрирана фирмата му. Справка търговския регистър показва, че фирмата е създадена 2005 година в София, а Николов е обявен за собственик. Сред представените дейности са търговия с магнитно-терапевтични продукти. Оказва се обаче, че офис на посочения адрес не съществува. Търсим Кирил Николов и на телефона, изписан за контакт във фактурите, които раздавал на потърпевшите след покупка. Тонът на абоната в момента е изключен или извън обхват. Търговецът не е открит от контролните органи. В Комисията за защита на потребителите имали постъпили 10 жалби срещу Кирил Николов. Ние не сме успяли да установиме търговеца, тъй като той няма стационарен офис. Единствено може да го установиме, ако присъстваме на тези презентации. Но в случая трябва да има покана. Тоест, той изобщо не извършва търговска дейност и никога не е имал за цел да извършва търговска дейност, а заблуждава тези лица, че е търговец. Говорим за престъпление. Измамените от Кирил Никол подават жалби и в полицията в Сапарева баня. Колегите от Дупница са установили контакт с търговеца, който е от Перник. Обяснил е, че има фирмен проблем и ще бъдат забавени доставките. Работа по случая е започнала и районната прокуратура в Дупница. Заведените преписки там са 3. Все още обаче действията на Кирил Николов не са определени като измама. В резултат на събраната фактология, прокуратурата ще прецени да се образуват ли досъдебни производства. От санаториума в Сапарева баня обясниха, че търговецът наемал залата в последния момент. Този човек е идвал един или два пъти тук да презентира стоки. Работим и с други такива фирми, от тях нямаме оплаквания. Наемането на столовата за презентации ставало без предварителна проверка на търговците и фирмите, които извършвали презентациите. Може би сме допуснали грешка, но откъде да знаем, че
той ще злоупотреби с доверието, което му гласувам. Това ни е червена лампа, която ни светва. Сме се разпоредили да не го допускаме повече тук да презентира, докато не си изчисти нещата. Бърза проверка и с останалите специализирани болници за рехабилитация показва, че Кирил Николов е гастролирал с лечебните матраци из цялата страна. Отиваме в санаториума в Банкя. Научих за дейностите на това лице от един пациент, който ми сигнализира, че е заплатил определени артикули и не е получил такива. Това лице, след конкретния случай, когато разбрах за какво, как се случват нещата, има забрана за наемане на залата. За сега изисквания към хотелите и санаториумите, които отдават зали на търговците, няма. Проверката ни обаче показа, че след измамите повечето забранили на Кирил Николов да представя продуктите си при тях. Търговецът наемал залата за конференции по общите правила след заплащане на наем. Това е конферентната зала на болницата, която се наема за различни цели. Колко пъти е презентирал тук? 18 пъти за 3 години. А схемата всеки път била една и съща. Към това, което ще закупите, получавате безплатен подарък. И може би това е примамливото за определени потребители. Според мен е добър психолог. Той обяснява, че всъщност не върши никаква измама и че той ще върне, ще даде тези продукти. Толкова беше убедителен той. Направо артист, но се оказва, че е чист мошенник. При презентациите качествата на лечебните матраци възглавници били потвърждавани и от други потребители, които вече ги били изпробвали. Ние после установихме, че това са хора, които той ги води с него. От Комисията за защита на потребителите напомня, че при покупка извън търговски обекти потребителите също могат да върнат закупената стока. За целта обаче внимателно трябва да проверят търговеца и да пазят всички документи. Когато тези жалби пристигнат в комисията, то вече в повечето случаи този срок е преминал и е много трудно да се възползват от правото си на отказ от закупената стока. Ощетените потребители да сигнализират прокуратурата. Но никой не го дава това от много имане. Просто всеки го дава, за да си помогне нещо. За здравето, за и края на краищата, дето какво се получи. Предварително да не дават една стотинка. Проверката ни показа, че Кирил Николов е правил презентации и от името на фирми, без да е сключвал договор с тях. Сигнали срещу него има и в други управления на полицията в страната. А вашите сигнали и предложения за теми очакваме на Facebook страницата и имейла на рубриката На твоя страна. Виждате ги изписани на екрана, а сега останете и с другите теми в Здравей България.